И здравейте, вече сме с новата техника. Ето я тук микрофона, светлината още не е станало тъмно, но сега сме с DJ Master Vlog 4. Отиваме към баните да снимаме в клип на Беба, най-вероятно за песен. Беба от Big Brother, не знам. Ще закъснете някъде около 5-10 минути. Надявам се да ме чакат, без да са казали инструкциите какво правим и така. Така че надявам се да ви харесат такива видеа. За Криско ще имаме вече техниката. Също така съм и поканен на фен среща на Криско, така че гледайте като цяло влоговете ми. Много са интересни, така че гледайте. Направо като стига на камбаните ще ви покажа какво става с клипа. И сега дойде ред да се прикачваме на следващия градски транспорт и след малко сме на разклон на село Герман и отиваме към местоположението, камбаните и направо като се видим там ще ви снимам всичко, точно ясно какво се случва. И така може и Беба да се включи във влога, не съм наясно, така че ще питам, ако иска да се включи, нека се включи, така че след малко, като сме на разклон на село Герман, ще ви снимам. И сега сме на Панчеревското езеро. И сега отиваме на локацията, камбаните, на 10 минути от нас е пеша, така че трябва да ходим. И отивам да видя какво се случва с клипа. Не закъснявам като винаги. Няма да закъсня с нито една минута. 6:00 съм на локацията. Мисля, че би трябвало 6:00 съм на локацията. Да се обадя на жената, която трябва да се обадя, за да кажа, че съм там. Да ме приветстват, да обяснят правилата и да ходим да снимаме. Бате! И така приключва снимачната площадка. Снимахме всичко, приключи всичко. Беше много брутален клип, така че може да го гледате. Обаче има ни проблем. Взеха ни телефоните, което означава, че аз имам перфектни никакви кадри. Така че и аз не знам какво имам никакви кадри, така че имам два зли кадра от студиото, ама взеха телефоните обаче. Само ще ви издам нещо, ако влога не е качен преди качването на песента. Кючека Беба снимахме с Мондио и с Беба и с Велин. Снимахме си с тримата, разбира се. Не ми взех телефоните, обаче аз тайно си го взех и се снимах с Мондио. Имам някакви кадри, може би от фотосесията на Велин имам някакви кадри, просто имам някакви много малки кадри, които не са свързани с песента, ама така, ако такъв тип видеа ви харесват влогове, може да се абонирате, да харесате, да пишете коментари и да споделяте. И вече сме с нова техника, така че влоговете са на топ ниво вече, много по-качествени. И довиждане, виждаме се в следващия влог, концерта на Криско. Айде!